Здравейте, аз съм Николай Атанасов, управител на Домио, фирма специализирана в управлението на имоти, както при дългосрочно отдаване под наем, така и при краткосрочно. Работя в сферата на недвижимите имоти от близо 20 години. Работил съм по различни проекти в България, Австрия и Германия. И с Ангел, съосновател на Домио, сме се събрали в това хубаво местенце да си говорим какво е управление на имоти и има ли то почва у нас. Здрасти, Ники. Анца, ти имаш значителен опит в недвижимите имоти, както в България, така и зад океана. И твоя опит е много полезен, за да използваме добрите практики, които ти си видял, че всъщност работят. Не само си чел за тях, а от първа ръка си видял, че работят, и идеята е да видим как може да се имплементират в България. Моля те, кажи с няколко думи какъв е твой опит, от кога си в бизнеса с имоти. Ти си сериен инвеститор и имаш така дълбок поглед върху процесите всъщност около имотите недвижими. Да, Ники, благодаря за представянето. Ами да, моят опит с имоти датира от 2009 година, когато купих всъщност първи инвестиционен имот. И от тогава насам цялата ми кариера е съсредоточена и фокусирана върху това да градя голямо арендно портфолио. Гръбнака на подобно портфолио винаги навсякъде, без значение дали си тук или зад океана, е управлението на имота. Тоест управлението на актива през годините е това, което е в основата на всичко. Разбира се, трябва да се направи правилната инвестиция. Но през годините, когато този актив се управлява, начинът, по който се управлява имот, е абсолютно важен и от различните ми звена и фирми, които са свързани с инвестициите, в годините съм бдял, ако мога да кажа, над моята property management компания, тъй като, пак казвам, ако приемем, че една инвестиция, живота на една инвестиция може да е 10, 15, 20 години, нали, дългосрочните инвестиции, какво ще се случи всеки един ден, всеки един месец е изключително важно. Така че property management бизнесът е изключително деликатен и то е разликата между това да имаш една добра инвестиция и това да имаш една лоша инвестиция за 10-15 години. Страхотно. Аз съм убеден, че твоята експертиза ще бъде полезна да се развива и тази пазарна ниша в България. Да започнем от бейсика. Всъщност, какво е property management? В България му казваме управлението на имоти. Да, управлението на имоти. Като индустрия, то се е зародило се някъде назад във времето с една основна идея, според мен, а тя е инвеститора да не се занимава нито с самото отдаване, нито с текущи ремонти, нито с събиране на наемите или с каквото да било друго свързано с наемателя. Тоест, управлението на имота включва всичко с идеята на определено число, обикновено там 10-12 число на месеца, клиента и инвеститор да получи един стейтмент по имейла си и парите да бъдат трансферирани в банк акаунта му. Разбира се, когато има въпроси, той по всяко време може да се обади на property manager, за да беседват. По всяко време, когато има какъвто и да е проблем, свързан с било то счупенето летни, било то спрял тока, било то шум от съседи или каквото да било друго, наемателите пишат на property manager и собственика не чува нещо за това. Когато има ненавременно получаване на наема, също property manager е този, който има определени стъпки, които следва, за да събере този наем. Когато и ако се налага евикция, също property manager е този, който евиктва. Всъщност, каква е разликата, когато един собственик на имот, частно лице в нормални случаи, сам се отдава под наем имота и сам се грижи след това за имота, постоянно комуникира с наемателите и така нататък? Каква е разликата спрямо това, ако се аутсорсне на фирма за управление на имоти? Ако трябва да отговоря с едно бързо изречение, разликата е това, че се прави професионално. А сега ще поясня какво значи.
ако ние с теб, Ники, решим, че искаме да слагаме плочки в нашата баня, хипотетично, най-вероятно, бихме могли да изгледаме някои YouTube видеа, да видим какви материали ни трябват и да започнем да го направим. И много вероятно ще свършим някаква работа. Ако направим с тебе 2-3 бани, сигурно четвъртата ще бъде по-добра от първата, но разликата между това някой да отдава имот или 2 или 3, с това някой да го е направил вече хикс години, 2, 3, 5, 10 години, да има 20, 30, 50, 100, 200 имота и да е отдал, да речем, 50 единици имоти под наем, ето това е разликата. Разликата е в начина, по който се работи. Опита на property менеджера в това да изгради правилната връзка с наемателя. Това е за това нещо изрично мога да говоря сигурно дълго време, но основната разлика е в това, че не може някой, който не е правил нещо, да бъде много добър в него. Може да го свърши до някаква степен, където за мен това не е задоволително. И всички проблеми, които сме чули и легенди за проблемни наематели, моето мнение е, че те са винаги в един огромен процент следствие на лош менеджмент. Всъщност, да върнем малко назад. Какви са основните предизвикателства, с които един наемодател се сблъсква и това, кое може да помогне тук вече професионалното управление? Един от основните проблеми, които виждам, ще звучи може би парадоксално, но човечността. Тоест, хазяите много често, бъдейки добри хора и добри стопани, много често позволяват наематели да правят неща, които според мен не би трябвало да позволяват. Когато един наемател иска отсрочка, много често виждам около мен, има маса примери, съм имал много фрапантни примери всъщност във времето, където една отсрочка е последваща от втора, от трета и така хазяина се оказва в 3 месеца просрочие. Ама видиш ли, той е имал причина за това тия няколко месеца. Почти винаги, когато имаме някакъв подобен много крайен вариант. Крайен вариант наричам, пак казвам, месеци не събиран наем и месеци не стартиран eviction. Това го изтъквам като един първи проблем. Втория проблем е отново липсата на професионализъм. Сега ще кажа 2 думи за това, какво имам предвид. Когато започваш определен контакт, определена връзка с някой, без значение да това е приятел, или е партньор, или е емплой, или е наемател, има определена основа, която полагаш на тази връзка, нали така? Връзката, основата на връзката между хазяин и наемател е в договора. И този договор е там, за да се енфорсва. Хора, които не се занимават професионално, пак казвам, и нямат опит с управлението, правят много грешки и не се уповават на него, се уповават на, аз ще го нарека, на някаква тяхна си логика. Устни договорки се допускат. Устни договорки са голям проблем като цяло. Около 2 страници, общ размер на договора за наем. Точно така. Там има клаузи, много клаузи липсващи има. Така че това са за мен основните проблеми, като сигурно те покриват 80% от лошите истории, да сме чували за проблемни наематели. Допускаш ли, че много от собствениците, които сами, как да кажа, се управляват собствените имоти, всъщност, може би, регулярно не индексират наемите? Почти съм сигурен, че е така. Също може да има обратния проблем. Много често виждаме имоти на пазара, които стоят много дълго време от собственици, които са решили, че искат да вземат определена цена и така имота стои 3 месеца на пазара, което за мен винаги е било непонятно. Проблема с невдигането на наемите, според мен е по-малко, отколкото с завишаването им първоначално. Тъй като едно невдигане на наема, ако се прави, пак казвам, ако се прави, аз ще кажа както трябва, в крайна сметка целта е този наемател да стои там дълго време. И индексирането не го слагам като приоритет.
Иначе казвам, Ники, няма проблем да не се вдига наема, но наемател да стои още една година и още една и още една. Начинът, по който съм тренирал хората в офиса, е да опипват почвата, така го наричаме, когато дойде време за удължаване на наема, т.е. изтича, видиш ли там едната година, 30 до 60 дена по-рано, те опипват почвата, да видят как евентуално има ли предпоставка да предложат на наемателя едно покачване. И пак казвам, това е само ако пазара го позволява. Тук също мога да кажа две думи за сезонността. Ако сме вкарали един наемател в слаб сезон, лош сезон може би ноември, февруари, март, нещо такова. Много е вероятно да сме го вкарали на цена малко по-ниска от тази, която бихме взели, ако същия договор за наем се разпише примерно май или юни или юли. И в тази връзка, когато дойде време за разписване, можем да отидем на месец за месец наем, за да започнем цикличността да е пролетна или лятна, където пак казваме по-силния сезон. Управлението на имоти все още в България не е от най-популярните услуги. Има, да кажем, може би неразбиране до някъде у много хора, че всъщност това е управлението на етажната собственост. Property management е управлението на етажната собственост. Те са всъщност две различни направления. Точно в така. нашия бизнес. Какво би казал ти по тази тема? Разграничаването между етажната собственост, управлението и наистина на индивидуалните имоти. Да. Ако не се лъжа, България беше приет закон или сериозна промяна беше направена по този закон около 2015-16 мисля. От тогава се появиха домоправителите и точно така прав си, че хората все още като чуят property management или управление на имоти го асоциират с домоправителите. Основната причина според мен е, че управлението на имоти, property management, който Запада познава и практикува, България все още не е установен. А той не е установен по ред причини. В България инвеститори в имоти до много скоро имаше само единични такива. Тоест човек или семейство, който имат 1, 2, 3, 5 имота. Почти нямаше до много скоро такива, които да кажат, че имат портфолио от 30, 50, 120, 250 имота. Това е причината да няма, пак казвам, установена рамка на този property management и на управлението. И в случая с домоправителите тези неща да се миксват. Запада от много отдавна се е установил, използвам тая дума, така че почти всички най-големи компании, без значение в какъв сектор са, един от основните им активи на баланс шитовете са имоти. Малки семейни бизнеси, които са, пак казвам, в каквато и да е индустрия, няма значение в какво работят, в един момент те решават и инвестират в имоти и един сериозен процент от активите им са в имоти. Така че там има много имоти, собственици, които притежават по 50, 100, 200, 500 имота. Нали? Има също много примери, говоря за Западна Европа и най-вече за Щатите, където те портфолиа се предават от поколение на поколение. Тоест има поколение, което приема 300 имота портфолио, да речем. Скоро, това е интересно, пусках оферта за нещо в Щатите, където значи те продаваха две сгради. Едната беше 30 апартамента, другата беше 28. Построени са от дядото. Построени са 58 година. От тогава до ден днешен ги управляват семейството, в случая бащата, а сега сина вече, внука да я наречем, е в бизнеса. Причината да ги продават е, че това са вече много малки единици за тяхното портфолио. Те притежават портфолио с активи между 80 и 250 милиона активи. Те строят пласи, строят молове и такива неща. И такива малки, да ги наречем активи от по 2,5-3 милиона не са им интересни и ги изчистват. Така че Запад отдавна е установил property management и управлението на имоти като нещо нужно на тази индустрия. Аз го наричам гръбнак. Ако искаме да градим
портфолио и след 10-15 години да седиме на Wealth, ни трябва здрава property management компания. Не домоуправител. Какви са от твоя гледна точка, от твой опит, ключовите ползи за един собственик на имот, ако той се довери на професионалист да му управлява имота? Ключовите ползи за собственика. Когато ще използвам пример с зъболекар, когато един зъболекар отиде да работи и се прибере вкъщи, той не работи в бизнеса си. Той работи за бизнеса си. Иначе казано, за мен зъболекар няма бизнес. Използвам зъболекари, мога да сложа много други примери подобни, но искам да направя поинта, че за да наречем едно нещо пасивна инвестиция, тя трябва да е пасивна, а става такава само когато ние не сме въвлечени в нея. Тоест, ако трябва да се вдига телефона всеки път, когато наемател вдигне, всеки път, когато има някакъв проблем, ако трябва да не се спи, когато найма не е получен, това не става инвестиция, това става тежест. Тоест, тази инвестиция не работи за нас, ние рубуваме. Основната полза някой да използва подобни услуги е тази. Да има пасивна инвестиция, която всяка година се покачва цената, събира се един наем, има някакъв кешфлоу, може да е добър, може да е какъвто и да е. И ако има заем, вече заемите се изплащат, пък ако е кеш, просто имота се appreciate и се събира кеш. Но основната цел е инвеститор да бъде истински инвеститор. А пак казвам, той е такъв тогава, когато не е задълбал всекидневно с проблемите на този актив. Ако някой започне сам да управлява имотче, той може да го прави, нали така? Той може достатъчно да почете, нали, да се справи с тия неща. Той обаче не може да разрасне едно голямо портфолио. Говоря в масово случаи. Разбира се, че могат хората, ако оставят всичко друго. Ако искаме да се радваме другите аспекти от живота, защото инвестицията в крайна сметка е един тул, без значение каква е тя, дали е имот, дали е там злато, дали са акции, бондове. Той е тул за останалите аспекти на живота ни да са супер. Нали така? Здравето ни да е добро, отношенията ни с родители да е добро, отношенията ни с децата ни, с семейството ни, с приятели. Ако рубуваме на инвестициите ни, тогава ние не ги ползваме. Ние им рубуваме. Това е за мен основната причина, основната полза така, за един инвеститор. Той става инвеститор тогава, когато получава един стейтмент около 10 часо и си получава парите в банката. Как професионалиста в управлението може да помогне да се намират по-добри наематели? Има ли такъв случай? Може ли да помогне? Може, да, със сигурност може. Скоро направих една консултация. Няма да споделям в каква бранш, няма голямо значение, ама дамата, която ме консултира, е около 50, може би над 50, с 25 годишен опит. Тя има едно много умно момиче в офиса, което е завършило преди 2 години, изключително наистина така талантлива и мотивирана, която е на 24 години. И говорихме за различни теми, засекахме темата за това, че младото момиче най-вероятно няма да й се даде да консултира клиенти поне в следващите 5 години. Индустрията е такава, че трябва да имаш опит, за да консултираш. Okay? Тоест в тази индустрия, аз свалям шапка на тази дама, в тази индустрия не е прието и нормално да правиш подобни консултации, ако си под 30. По една проста причина. Няма житейски опит. Ако един property менеджер е имал вземане-даване с, примерно, 400-500 шоуинга и разписал 150 договора за наем, а един непрофесионален инвеститор, който има един или два имота, започва сега да го прави, използвам същата логика. Опита при филтриране на кандидатите е това, което прави разликата между това да вземеш погрешен избор и това да вземеш правилен избор при вземане на наемателя. И отново отварям приказка за поставяне на тая основа на това взаимоотношение. Нали? Договор си е договор, има си също, пак казвам, много неща, които правим в началото, за да изградим правилния relationship с наемателя. За да можем този relationship да го изкараме живот и здраве години напред. Какви стратегии, да ги наречем, използва професионалиста в управлението, за да увеличи
доходите от един имот? Добър въпрос, Ники. Ще започна с нещо, което е изключително важно за мен и българския пазар, пак по ред причини, някакси не е стигнал до това ниво да го осъзнае. А то е vacancy. Продължавам да се мая на имоти, които са на пазара месеци. Тоест, някой някъде се изкарал имота назад, 3 месеца назад, да речем, и днес имота продължава да е активен, той не е отдаден под наем, и някой някъде чака да го даде под наем 3 месеца и нищо не прави по този въпрос. В икономиката има един термин, който се нарича неоползотворени ползи. Неоползотворените ползи не са точно загуби, тъй като не губиш пари. Неоползотворената полза, ако имаш актив, този актив днес, ако имаш наем от 1500 лева, използвам някакъв такъв пример, това са 50 лева на ден. Тоест всеки ден неотдаден е загуба от 50 лева, нали така? Пак, реално е, неоползотворената полза е нещо като загуба. Основното нещо, което правим за клиентите е да минимизираме вейкансито. Това е огромен аспект на това. Пак казвам, ако имаме един length of investment, 10 или 15 години, колко вейканси имаш, това играе огромна роля в това какъв ще бъде ретърна на края на този период. Пак казвам, 10 или 15 години няма значение. Да изкараме имот на пазара и да го дадем сравнително бързо на възможно най-високата цена е въпрос, пак казвам, на опит и на много други неща. Ценови анализ. Разбира се, ценови анализ трябва да е правилен. Разбира се, винаги гоним по-високия наем, нали така? Защото преди всичко останало, интереса на клиента ни е на първо място. Всички ние сме мотивирани да има по-висок наем. Това е една от причините тая индустрия назад във времето да се формирала като заплащането е процентово. Нали така? Тоест, property manager също има полза найема да е висок и в същото време няма да му се плати, ако не е отдаден под наем. Така че това е едно от нещата. Другото нещо, за което по-рано отворихме приказка е length of tenancy. Така на английски ще се изразя. Но представи си, че имаме двамата с тебе по един имот. За 10 години ти си сменил 3 наематели, т.е. средно са били в имота между 3 и 4 години твоите хора. Аз съм сменил 8. Аз съм за по 1 година и няколко за по 2 години, да речем. Ако ти 3 пъти си сменял наематели, това значи следното нещо. Значи, че ти 3 пъти си излизал на пазара, т.е. 3 пъти си плащал лизинг фи, 3 пъти си имал риска да правиш някакви ремонти. Почти винаги има какво да се прави, абсолютно, след като излезе наемател. И 3 пъти си имал риска да бъдеш на пазара 2-3 седмици, месец-два. Нали? Нямаш гаранция кога ще дойде новия наемател. Точно така. Зависи от сезонно, зависи от много неща. Ако аз това нещо съм го правя 8 пъти, ти гарантирам, че за тези 10 години много е вероятно моя кешфлоу да е бил двойно по-малко от твоя. Така че натъртвам отново на това, че всячески се стараем да вкараме наематели. Тук, разбира се, говорим за дългосрочните наеми, годишните, не за нощувки. Всячески се стараем да вкарваме наематели и да ги държим там възможно най-дълго. Това отново е въпрос на правилен подход и опит. Вземам думите ти за краткосрочните всъщност наеми, които спомена. Професионалните управители на имоти всъщност имат ли опция да менажират и имоти за краткосрочно даване? Защото класическия property management е по-скоро насочен към дългосрочното отдаване. Има ли property менеджери, които, да кажем, правят и двете? Има, според мен. Не според мен, индустрията го показва, че има такива. Не всяка фирма, която прави дългосрочни, прави краткосрочни и обратното. Има фирми, които правят само краткосрочни наеми. Има имоти, които не са годни за краткосрочни. Ако трябва да говорим за Варна, нали, едно райониране, ако трябва да кажем, мисля, че е редно да кажем, че може би в района след Лятно Тракия, дори Лятно Тракия може би е
Може би трябва да на дръпна, ръба. Даже... може би трябва да дръпна до общината или Зимно-Тракия, така, но района от там нагоре, да го наречем, occupancy на година, ако тръгнеш на нощувки, според мен няма да минеш 50 дена. Нали така? А целта ти, за да имаш на края на годината някакъв добър баланс, някакъв добър тотал, е да имаш при нощувките, за Варна мога да говоря, може би за Черноморието, да имаш поне едни летни нощувки 100 и да се бориш за още 50 до още 100, ако, пак казвам, зависи от имота къде е и зависи как се менеджира и какъв е таргета. Но за да бъде отдаването под наем на нощувки по-доходоносно от дългосрочното, според мен ти трябват поне 40% occupancy на година. Тоест едни 120-30 дена на година трябва да имаш, за да балансира краткосрочното срещу дългосрочното отдаване под наем. При двата вида отдаване под наем всъщност имаме различна амортизация на имотите. Каква стойност може да придаде пак тук професионалното управление за по-малката амортизация на имот? Да, също добър въпрос, Ники. Така както по-рано казах, че да установиш контакта и да изградиш връзката с наемателя, е важно да го направиш по правилен начин. През годината или 2 години, през които наемателя е там, е много важно този наемател по всяко време да знае, че property manager е там, за да се грижи за имота. Ние правим инспекции. Те някакъв път са 3 месеца на 6 месеца. Първата година, особено когато влезе наемател, гледаме да са поне 3-4 инспекции в годината. Целта на инспекцията е ясна. Целта на инспекцията е да се види дали имотът е в състоянието, в което е даден преди хикс месеца. Косвената цел е този хазяин да знае, че има някой, който ще дойде на инспекция. Може да е другия месец, може да е след 2 месеца, но това е един психологически момент, където той знае, че някой го е грижа за този имот. Това е, тия превентивни действия са изключително важни. Оттам нататък опитът ни отново свързан с maintenance, поддръжки. Превентивни точно така. Ремонтни дейности, да ги наречем. Точно така. Разбира се, собственик на инвестиция не е длъжен да знае нещата, свързани с бойлери, свързани с течове, свързани с кранчета, свързани с температура, ако щеш по термостатите. Това са неща, които property manager съблюдават за тях и имаме сериозни клаузи в договорите, които изрично показват какво може и какво не може да се прави в имота. Какво ще кажем на нашите слушатели, зрители за комуникацията между собственик, наемател, когато има намесен професионален property manager? Как се случва комуникацията? Наемателът звъни ли на собственика, му каже, тук е нещо проблем? Наемателят не звъни на собственика. Така това е една от най-важните цели. Отново, крайната цел е той имате собственик и инвеститор да не се занимава с този имот. Не само да не получи обаждане от наемателя. Наемателят не трябва да знае кой е той и със сигурност не трябва да му има телефона. Като пак казвам, крайната цел е да имаш една истинска инвестиция и да правиш това, което желаеш да правиш в живота ти. Билото да бъдеш с близки, да спортуваш, да си на плажа или да почиваш, без да ти звъни телефона някой те занимава с нещо. Затова е property manager. Контакта на наемателя става единствено и само с property manager. Там имаме различни опции. Телефон, разбира се, съобщение, имаме вътрешен чат, имаме също вътрешна система, където всеки maintenance request се вкарва. Тоест, ако имаме, видиш ли, теч, се получава един имейл с въпросния request и той се диспатчва към въпросния там техник. Така че имаме също 24/7 линия, където ако има някакви проблеми... За спешни случаи, да кажем. Спешни случаи, ако трябва да съм честен, имаме, защото според мен всеки трябва да има,
но ако трябва да споделя, Ники, може би за всички тия години, всички имоти, които сме управлявали и управляваме, сме имали, може би, 1-2 подобни случая и може би още 4-5, които въобще не са били emergency, ама хазяин е решил, че е. Всъщност, автоматизация на процесите чрез софтуер и подобни нововведения помага и улеснява както собствениците, така наемателите, разбира се, канализира и работата на property менеджера. Приятели, аз искам да ви благодаря, че отделихте от времето си да чуете нашите скромни разсъждения и очаквайте скоро от нас отново включване на тема професионално управление на имоти. Благодаря, Ники. Бай! Чао, чао!